Окончателно пенсионираме се на 65. Възрастта ще е еднаква. Както за мъжете, така и за жените. Това предложение влиза за одобрение в парламента. Решението беше взето след 4-часова дискусия и своеобразен ултиматум от страна на премиера, но подробностите сега от Нели Тодорова. Слушаме те, Нели. Добър вечер. Най-напред за ултиматума, както го определихме. Борисов дойде при синдикати, работодатели и при министрите, които от месеци дискутират темата, за да им каже, че или ще се вдига плавно възрастта за пенсиониране, както е заложено в момента, или ще се направи по-стръмната скала, каквато подготви Симеон Дянков преди години и тя все още е действаща в закона. Какво се предвижда с сегашните предложения? Възрастта за пенсиониране да нараства плавно с по 2 месеца, докато и жените и мъжете започнат да се пенсионират на 65 годишна възраст. Срещу това се обявиха синдикатите. Работодателите пък застанаха срещу другата мярка, която залага увеличаване на осигуровките с 4,5 пункта, отново плавно за години напред, но това реално за тях означава повече разходи. Вижте коментарите от деня. Социалният министър Ивайло Калфин сметна, че без реформа с всяка следваща година държавата през нашите данъци ще трябва да отделя по 1,5 милиарда допълнително за възрастните, а те все така ще получават днешните ниски пенсии. Тук говорим за комбинирани ефект от различни мерки, така че няма как да бъде супермаркет и да избираме едно нещо, а пък другото да не остава. Това се отнася и включително за някои категории работещи, които им харесват част от предложенията, ама не им харесват други предложения. Премиерът е категоричен. Вариантът да не се вдига възраст за пенсиониране не съществува. Има теми, по които изобщо не бихме коментирали. Едно от тях и възрастта за пенсиониране. Ако това не се направи, всъщност какво става? Остава стария закон. А в стария закон 65 годишната възраст за излизане в пенсия се въвежда по-скоро. А изкачването е двойно по-стръмно. Ще се работи повече с по 4 месеца на година, а не с по 2, както е сега предложението. Синдикатите са против. Най-сериозен според тях е проблема с вдигането на възрастта за хората от първа и втора категория. След 20 май аз съм убеден, че заедно с колегите от Подкрепа ще обмислим и ще предложим и ще организираме съответни стъпки и действия, за да защитим хората в тези области. Макар и да не са миньори, а хлебари, хората в този монтански цех не се виждат тук и на 65. Според мен би трябвало човек на тая възраст вече да се почива, активно да се почива. Мисля, че за това време доста работа е свършил и доста по-работа. На 59 все още можем да кажем до още 2-3 години, да кажем на 50-62 да станеш, обаче на 65 години. Трудно, като нази тежка работа. Шефът им пък не вижда как плаща повече за осигуровки. И сега месечно дава по 17 000 за своите 130 служители. Възможностите. Промяна на цената на крайния продукт с тия проценти или свиване на някакви разходи. Не е готов да плаща по-високите осигуровки изцяло за своя сметка. Ако се увеличи покупателната способност на хората, тогава може. Но в състоянието, което сме в момента, просто е недопустимо. И общият извод след тристранката. Всичко това най-накрая трябва да води със себе си усещането, че няма тарикати. И още едно от предложенията. Предвижда се полицаи и военни да започнат да се пенсионират на определена възраст, 52 години и 10 месеца, и тя да нараства за напред от следващата година. Парадоксалното е, че въпреки дискусиите да се разделят на такива, които работят на улицата и на терен, и онези, които са зад бюро, за сега диференциация няма. Благодарим ти, Нели Тодорова, за решенията след заседанието на социалните партньори.